Добре дошли в книжен център Гринвич и в света на хубавите книги, каквото е мотото на издателство Лемур, и по чиято покана тази вечер имаме възможността да се срещнем лично и да разговаряме с Жоао Пинто Коелю. Ще говорим за неговите 3 книги: Попитайте Сара Гроз, Лудите от улица Мазур и най-новата Време за преструвки. Казвам се Анна Ангелова и мисля, че ни предстоят едни 2 часа, в които ще говорим по теми, по които едва ли се замисляме в ежедневието, а трябва, предвид това в какво се превърна нашето ежедневие. Жоао Пинто Коелю, както сами ще се убедите, е не просто вдъхновяващ писател, той е вдъхновяващ човек, но моля, не го бъркайте с Пауло Коелю, те нямат абсолютно нищо общо, въпреки факта, че са родени на една и съща дата. Фамилията, но аз за това уточнявам, че те нямат нищо общо. Вече ви казах, че Жоао е тук в България по покана на издателство Лемур, но Лемур е не просто издателство, Лемур е една сбъдната мечта. Не знам дали някога сте се замисляли, но лемурите обитават само една специфична територия и това е остров Мадагаскар. Това е един много рядък вид животно. И смея да твърдя, че мисията, която си поставя издателство Лемур, също е от много рядък вид. Лемур е сбъднатата мечта на Соня Хачикян. Лемур е едно прохождащо дете в големия свят на книгите, но прохожда доста смело, защото ако у нас се набляга предимно на англоязична литература, Соня избира да инвестира в литература, която се превежда от португалски, от испански, от италиански, а като си има предвид българския пазар, това е една хич не е лека мисия. Соня успява да постигне тази своя мечта, като се отказва от успешната си кариера в финансовия сектор и се отдава на своето хоби, на четенето и на любовта към книгите. Лемур, между другото, идва от латинската дума лемур, което означава нощни духове. И мисля, че нейното издателство е сбъднатата мечта на един буден нощен дух, защото години наред намира време да чете само през нощта, а вече да издава и през деня. Но стига съм говорила. Аз сега искам да дам думата на Соня, която да ни каже малко повече за това, какво стои за цялата тази мисия. И дори, ако трябва да направим препратка с най-новата книга на Жоао, Време за преструвки, главната героиня Анина. Чувствате ли се като нея? Защото тя е готова на всичко, за да преследва и да постигне мечтите си. Много благодаря първо за прекрасните думи. Аз така се почувствах неудобно, много мило от ваша страна. Благодаря на всички за това, че сте тук, за интереса към Жоао Пинто Коелю. Той несъмнено го заслужава и вярвам, че вие ще го разберете, ако вече не го знаете от неговите книги. Сърдечно благодаря, Жоао, че дойде от Португалия. Няма да казвам какво точно му се случи, но той имаше доста предизвикателства през последните седмици и това, че тук е още по-голяма чест за нас. Благодаря от сърце. Ако трябва да направя паралел между Анина, която е главният герой в последния роман на Време за преструвки и мен, може би това ще е непримиримостта. Непримиримостта да живееш живот, който е повърхностен, без да правиш нещо, което ще остане след теб. Да се отдадеш на рутината и да не се опиташ да промениш света, да промениш собственото си бъдещето и това на хората около теб. Това за мен е най-общото между Анина и мен. И обаче разбира се, че сме едни безнадежни мечтателки. Аз силно се надявам да имам нейната сила, защото героинята получава страшно много удари, но никога не се отказва. До момента аз не съм се отказвала, надявам се така да продължа и призовавам всички, защото това осмисля нищо. Не се отказвайте, но тъй като сте човек, който принадлежи както към финансовия, така и към художествения свят, колко струва да преследваш мечтите си? Всичко и нищо бих казала. Всичко, защото
да преследваш мечтата си, обичайно означава да направиш нещо, което е много трудно постижимо. Ако беше лесно, нямаше да мечтата цяло. И в моя случай това е да изоставиш една изградена кариера вече, да работиш буквално ден и нощ в среда, която е пренаситена от конкурентни издателства, бранш, който не ти е добре познат, да караш децата ти да работят на щанда вместо теб, докато ти си тук на събитието. Не мога да ви пиша колко много неща. Да вложиш всичко, което си спестявал, събирал, това е наистина всичко, обаче и нищо, защото това е нещото, което те прави безкрайно щастлив. Мога да го сравня само с раждането на децата ми общо взето. И така, това означава, че аз работя за себе си. Всъщност аз посвещавам времето на нещо, което ми доставя огромно удовлетворение. Така че всъщност това е едно приятно изказване на времето, дори когато носим тежките бананови кашони с книги. А каква е мотивацията ви в български издател? Аз като читател през годините ставах все по-взискателна. Всички, които четат, вярвам, тук са такива хора, знаят, че колкото повече четеш, толкова по-трудно харесваш нещо ново. По-трудно си избираш книга, която отпада на твоя вкус. И винаги съм си мечтала първо да има издателство, което да знам, че прави такъв подбор, и аз мога да отида на неговата шапка, например, както е сега в пазара на книгата, и да знам, че което и заглавие да избера от морето от останалите книги от това издателство, то ще ми допадне. Това ще е моята книга и няма да съжалявам, че точно нея съм взела. Това е едното нещо, което така ме подтикна да направя едно издателство, което да се фокусира върху подбора на заглавия. И фокусирайки се върху подбора на заглавия, това, което установих и ми е липсвало също, особено през последните години, са заглавията от чужди езици, които не са английски, не англоязични романи. Защото, разбираемо, аз направих издателство за книги, които аз основно чета. Това са художествени романи, художествена литература. И така се озадачавах, че не виждам заглавия на италиански. Аз чета на няколко различни езика, които са много популярни там, други няма. Това е като пример. И така реших да се фокусирам върху подбора. Но подбора е нещо много трудно, когато търсиш от романи не от английски. И аз разчитам най-много на преводачите, освен на това, което аз чета, разбира се. Така и попаднах, ако е удобно да кажа, на... Разкажете ни историята, как открихте Жуал Пинто. На Жуал Пинто, което попаднах чрез един млад преводач, съвсем така прохождащ преводач, също като нашето прохождащо издателство, който много искаше да работи за нас, много ни беше харесал. И аз му казах, добре, ако предложите нещо, което мислите, че си заслужава да бъде издадено и преведете няколко страници, ще помисля по въпроса. Той ми изпрати първите страници на Попитайте Сара Грос и аз още тогава знаех, че ще издавам всичко на този автор, защото пише наистина неподражаемо. И така се случват хубавите истории в нашите издателство. Винаги са нещо интересно, което идва от най-неочаквани места. Приветствам и вас, ако знаете автори на други езици, които пишат различни от английски и смятат, че трябва да бъдат издадени, да ни препоръчат. За финал, Соня, нека да кажем коя е невидимата нишка, която свързва и трите романа на Жуал Пинто. Защото, да, става дума за Втората световна война, за Холокоста. Това е тема, по която има тонове литература. Какво е различното тук обаче? Много често, когато говоря за Жуал Пинто, правя едно такова определение. Той е смел психолог на човешката душа. И аз мисля, че това е нещо извън Холокоста, което свързва неговите произведения. Защото неговите книги в трите по различен начин той ни показва как един нормален човек като вас и като нас може да постъпи в по-сложна ситуация, екстремна ситуация да наречем. Как ние самите изненадваме себе си. Понякога може да станем герои, понякога може да станем злодеи.
Това е нещото, което се случва, когато четем всичките му романи. Питаме се, аз какво бих направил в тази ситуация. И освен това, той винаги предизвиква себе си, защото пише или от името на жена, или от името на слепец, да кажем. Тоест, това е една нелека задача. И това мисля, че той ще ни каже повече, защо го прави. Аз самата съм любопитна да разбера, защо избира трудния път, но това определено го има и в трите романа. Да, буквално минути ни делят от началото на разговора с Жоао Пинто Коелho. Преди това обаче позволете ми за кратко да дам и думата на госпожа Анаиза Гордино, която е директор на Португалския културен и езиков център Камоиш София, който е създаден през 2013 година и чиято цел е да популяризира и разпространява португалската култура в България. Заповядайте. Първо искам да благодаря за тази прекрасна покана на Лемур да присъствам на представянето на трите книги на Жоао Пинто Коелho. Благодаря на всички, че дойдоха. За нас от Институт Камоиш това е много важно, защото виждаме, че има интерес към португалската култура и към португалската литература. Благодаря специално на Жоао за това, че той дойде, за това, че е в България. Много е хубаво да организираме такава среща с читателите. Това не беше възможно в последните 2 години. Срещите бяха основно онлайн. Сега обаче отново можем да се срещаме на живо. Това е много емоционално, защото сме заедно, общуваме с писателя, можем да му зададем въпроси, можем да видим какви са неговите преживявания и мисли. Благодаря ти, Жоао. Знаем, че програмата ти е много натоварена, но аз пожелавам да има още много срещи в България. Също така, благодаря специално на Соня Хачикян и на целия екип в издателство Лемур, които се интересуват от португалската литература и превеждат и издават съвременни португалски издания на български. Дали са португалски писатели или други писатели, за нас е истинска радост, че чуваме съвременните гласове на световната литература. Поздравяваме ви с издаването на тези 3 романа на Жоао Пинто Коелho. Попитайте Саря Грос, Лудите от улица Мазур и Време за преструвки. Като цяло, Жоао Пинто Коелho е много добре приет. Той получи литературни награди, като например наградата Леа, Европейската награда за литература. Това само изтъква качествата на неговото творчество. Благодарим на българските преводачи, благодаря на Рада Ганкова и на младия преводач, който преведе първите 2 романа, Димитър Атанасов. Това е най-добрият начин португалската култура и литература да прокарат мост и да стигнат до повече хора. Също така, това е единствения начин да стигнат от оригиналния език до вашия език, така че сърдечни благодарности и на преводачите специално. Накрая искам да благодаря на публиката, на българските читатели и почитатели на португалската литература. Ние искаме да работим съвместно с вас, да има още места за срещи в страната, така че хората, които се интересуват от нашата култура, да могат по-лесно да я открият. Чудесно е, че се провежда този разговор с Жоао Пинто Коелho и очаквам да чуя вашите впечатления. Много ви благодаря. Благодаря. Виждам, че ви е топло, но приемете, че такава е обстановката, по-близко сме до Португалия.
Направо сме там, нали? А пък ако прочетете някои от книгите, вече наистина ще се убедите в това. Преди малко тук в книжарницата гостува един български актьор, който имаше възможността да се срещне с Жоао Пинто Коелю, който разказа една много интересна история. Трупата е била на турне във Франция и един френски театрален критик е казал, че българският език е красив и бълбукащ, също като португалски. Така че много са нещата, които свързват България и Португалия, както в, така и отвъд литературата. Няколко думи за Жоао Пинто Коелю. Той е роден през 1967 година в Лондон. По-късно живее в Ню Йорк, където завършва архитектура. Също така се занимава и професионално с театър. Все повече в този период започва да се занимава и с темата за Холокоста, тема, която го интересува още от младостта му, докато гледа репортажите и телевизионните предавания, свързани с революцията на карамфилите в Португалия. Както ви казах и в началото, тук може да видите неговите 3 книги. Първата е "Попитайте Сара Грос", втората "Лудите от улица Мазур" и най-новата "Време за преструвки". В началото обаче бих искала да попитам Жоао един такъв въпрос. В България ние много обичаме думата преход. Вие как направихте прехода от архитектура към литература? И как изглежда добрия архитектурен план на добрия роман? Много благодаря за това, че дойдохте на тази среща. За мен това е огромна чест. Благодаря на българското издателство, на Соня, за начина, по който ме посрещнаха. Благодаря на целия екип на Лемур, които направиха толкова хубав моя престой в София. Благодаря специално на Ана за това, че тя участва в тази среща с българските читатели. Аз винаги казвам, че е много важно да се благодари на преводачите, на моите преводачи, на Рада Ганкова и на Димитър Атанасов, с които работих в последните месеци по превода на книгите. Точно така, те успяха да стигнат до вас. Благодаря им специално за това, че положиха толкова много усилия и труд, за да преведат тези книги. Често ме питат за връзката между архитектурата и литературата. Мога да кажа, че има влияние, действително, но не точно както хората си го представят. Аз не планирам и не структурирам моите романи. Имам една основна идея, но постоянно се самоизненадвам в процеса на писане. Писането е органичен процес и си има свой собствен ход. Затова мога да кажа, че съм дори хаотичен. Това не се случва в архитектурата, където всичко се планира. Архитектурата допринася за кинематографския облик на моите романи. Много пъти са ми казвали, че книгите ми имат кинематографски заряд и потенциал. Може би това съм придобил по време на академичното си образование. Когато работех като архитект, описвах много сгради, дворци, катедрали, стари архитектурни обекти и по някакъв начин това е повлияло в моя подход при описването на места в романите. Местата в моите романи са много важни. Понякога ме питат защо Съединените щати се появяват в романи като "Попитайте Сара Грос" и се появяват и други далечни места в моите романи. Причината е много прозаична, а това е така, защото има хора, които биха искали да пътуват до тези места.
щатите се появяват в Попитайте Сара Гроз, защото аз исках да пътувам до това място и предложих възможност на хората чрез литературата да стигнат до тези места. Ето защо местата са много важни в романите. Аз се старая да описвам добре местата, да покажа на читателите различните топоси и места, на които се случват литературните събития. Говорейки за важните, за интересните места, най-старата книжарница в света се намира в Лисабон, в Байо Алто. Кои са местата, на които вие обичате да четете и кои са авторите, които са ви повлияли най-силно? Sim, eu gosto de ler em qualquer lugar. Nesse aspecto, Аз обичам да чета на всяко едно място. Не е толкова важно мястото, а състоянието на духа. Едно от най-неприятните неща, които ми се случиха, откакто започнах да пиша, е, че не ми остава време да чета. Преди да започна да пиша, имах много повече време за четене. В моя литературен път има нещо специфично. Аз започнах да пиша късно, когато бях на 42-43 години. И в моя творчески път нямам такива характеристики, които имат други писатели, които са писали, например, поезия или по-малки текстове, когато са били по-млади. Преди да започна да пиша романа "Попитайте Сара Гроз", не бях писал нищо. Последно съм писал съчинения в училище. Нищо друго не съм писал. Факта, че съм тук и вече имам 3 написани и издадени романа за последните 10 години е голяма стъпка за мен. Аз нямах такива планове и намерения. В моя път чел съм доста, поглъщал съм много текстове. Не всички задължително са ми повлияли, но ако ме попитат кой пряко е повлиял върху моето писане, честно не мога да кажа. Аз не мисля за това, докато пиша. Влиянията са незабележими. Но факта, че не мога да ги дефинирам, не значи, че те не съществуват. Има влияние от писатели, които обаче не са пряко повлияли върху моя стил, а по-скоро ми помагат в процеса на осмислене и създаване на текста. Вчера разказах какво се случи с романа "100 години самота" и моето преживяване с тази книга. Аз наричам този роман "Моето хапче за писане". Аз отварям тази книга и чета няколко страници, което е достатъчно, за да ме стимулира да се забързам и да отида при компютъра и да започна да пиша. Маркес, хапче за писане, хапче и за четене. Жоао, перифразирайки обаче един друг писател, Марк Твен, историята не се повтаря, но се римува. Когато започнате да пишете първия си роман, "Попитайте Сара Гроз", представяте ли си, че светът отново ще бъде в ситуация на война? eu nunca perdi essa ideia. След 30 години изследвания и работа по темата за Холокоста, признавам, че изгубих вярата в човешката природа. Ето защо историята, както ти казваш, не се повтаря, но се римува и неизбежно продължава да се римува. Като води
до нови драматични събития. И това ни показва две важни неща. Първо, ние имаме някои трудности с това да извлечем поуки от историята и да научим нещо от историята. Другият резултат от това нещо е, че сме прекалено самоуверени в собственото си благородство. Едно от нещата, които научих през тези 30 години е, че хиляди хора, обикновени хора като нас, които застрашително са приличали на нас, в даден контекст и в даден момент са се превърнали в жестоки палачи. А историографията на Холокост много често се занимава с този въпрос. Какви са били извършителите? Има и едно важно съмнение, което се появява тук. В Португалия често ме канят в беседи в училище, за да говорим за Холокост. Винаги се появява един въпрос, който виси някак в пространството. Какво би се случило, ако аз бях немски младеж, който живее през 30-те години в Германия? Как щях да мисля аз? Какво ще се случи, ако участвам в младежките лагери, които са организирали тогава за младежите? Какво би се случило, ако моите родители, приятели и роднини ми повтарят, че един евреин не е пълноценен човек и не е пълноценна личност? Как бих реагирал евентуално в един контекст на война, както се случва между 38 и 45 година? Нямаше ли и аз да извърша подобни зверски деяния? Това е въпрос, който не задавам пряко на младите хора, но те сами стигат до отговора. Важно е следното. Училището дава някои отговори, но също е много важно да се породи съмнение. Съмнението, че аз не съм напълно убеден как бих постъпил. Това е много важно. Съмнението за моят собствен характер, за моята собствена природа. Това съмнение е важно и решаващо. То води до тази промяна в поведението, когато човек се окаже в даден контекст, като например този в Германия през 30-те и 40-те години. Казахте преди малко, че много ви занимава, вълнува ви темата за това как един обикновен човек се превръща в злодей. Злото като главен герой в вашите романи. Спомням се, че при първата наша среща вие ми казахте, че проблемът с историята е не, че не разбираме, не, че не запомняме, а какво правим с наученото. Голямата драма на нашето време е лекотата, с която забравяме поуките от историята. Какво обаче можем да направим към днешна дата? И какви са паралелите, които можем да направим между минало и настояще в контекста на съвременната ситуация? Eu não creio que haja remédio, que haja uma resposta para isso. В противен случай тези ужасни събития, на които сме свидетели, нямаше да се случват по света. След Холокоста е имало други геноциди и други подобни събития. Имало и други войни. Понякога си мислим, че литературата може да ни спаси. Ако се върнем
В 30-те години в Германия ще видим, че интелектуалните елити на една страна, която е цивилизационен пример, земя на големи писатели, философи и композитори. Тази страна ражда едно от най-големите човешки бедствия. Една катастрофа – Холокост. В този период хуманното е замразено. Дори най-информираните и образовани хора са забравили за него. В хода на историята това се е случвало няколко пъти. Затова и съм настроен скептично и не се изненадвам от случващото се в момента. Не знам какво е лекарството, за да предотвратим подобни събития в бъдеще. Откъде и как възникна интереса във вас към темите, свързани с Втората световна война, с Холокоста и кое беше онова, което ви даде увереност, че вие имате различна история, която да разкажете на света? Кой беше момента, в който си казахте, аз мога и трябва да напиша роман? От темата за Холокост започнах да се интересувам още от студентската скамейка. Не мога да кажа каква точно е причината. Мисля, че просто това предизвика някакъв интерес и някаква реакция у мен. И факта, че 30 години по-късно все още не съм намерил отговори на големите въпроси, захранва мой интерес. Интересно е как прекарваш 30 години в разсъждение по една и съща тема. Някои аспекти са по-важни от другите, но 30 години по-късно все още знам толкова, колкото и в самото начало. Моят първи роман се казва "Попитайте Сара Грос". Този роман е 450 страници. И когато приключих с писането на романа, знаех, че има отговори, които не се осмелявам и не мога да дам. Ето защо попитайте Сара Грос, тази, която го е преживяла. През тези години съм говорил с много оцелели от Аушвиц. Всички ми разказват една и съща история. Те са присъствали почти ежедневно на смъртта на други хора в лагерите. Били са свидетели на тяхната смърт. И когато усещат, че някой близо до тях умира, те отиват при този човек, за да не умира той сам. Коленичат до него, подават му ръка и когато умиращият има 1 грам останала сила, за да произнесе нещо, вместо да отправи последните си думи към близките си, към семейството си или да разкаже за нещо красиво, което е преживял, този умиращ човек винаги се е спокувал с живота с една молба. Умиращия човек винаги е молил този, който му държи ръката и който е до него, да разкаже случилото се. Мисля, че това повлия много на творческия ми процес. Аз разбрах, че ако пиша художествена литература за Холокоста, трябва да бъда много строг и да се ангажирам с истината. Това е изключително отговорно.
отговорност към истината. de enorme responsabilidade tem com a verdade. Това беше най-трудното в процеса на писане, но също и това, което най-много повлия върху писането ми. Не просто да проследя историческите събития и да ги отразя точно, а да опиша крайното екстремно страдание, което аз лично не съм преживял. Примо Леви казва, Experimentei pessoalmente. че думи като студ, O Primo Levi извинявайте, той не казва студ, а казва зима, глад, болка, страх, са думи, които са измислени от свободни хора. Хора, които не са живели в Аушвиц. Защото тези думи в Аушвиц имат друго значение. porque essas palavras em Auschwitz И именно това осторожно отношение при описание на историческия контекст означава да опишеш страданието. quer na descrição do sofrimento И аз отделих най-много време именно за това. meu maior cuidado То по някакъв начин оформи моето писане и моят текст. Ето защо 20 и повече години ми бяха необходими, за да напиша първия си роман по тази тема. Първият ми роман е за живота и за смъртта. Говорейки за екстремното страдание, може би интересен е въпросът какво дефинира страданието? Живота или смъртта? И докато пишете вашия първи роман, какво усещане имахте? Че пишете роман за живота или роман за смъртта? o meu primeiro romance é um romance de vida. Аз смятам, че две неща са важни. Първо, да разкажа Duas coisas. Primeiro, contar não só que eu нещо, което често се случва в книгите за Холокост, да се разказва как хората са умрели. Това, което аз исках да разкажа е как евреите са живели. Имах късмет. Открих един малък град в Полша, за който никога преди не бях чувала. Казва се Освенцим. Този град всички ние днес познаваме като Аушвиц, но в последствие е прекръстен от немците на Аушвиц. batizada pelos alemães como Auschwitz. Аз исках да разкажа историята на този град. E continua a ser Никой не беше разказвал историята на града a história dessa преди войната. Това е било един щастлив град, в който хората се забавляват, децата ходят на училище, ходят да се къпят в реката, ходят на театър, организират цялото си общество и социалните си занимания по прекрасен начин, но внезапно този град се превръща в най-красноречивия символ на Холокост. По какъв начин Освенцим се превръща в ад. como é que Auschwitz, como é que Auschwitz Ето защо аз говоря за смъртта, но говоря също и за живота. Конфронтирам едното и другото. Искам да покажа какво е било преди, когато е имало живот, и после. mostrei o antes e mostrei depois. Mostrei o durante. E no livro é sobretudo sobre o durante. И първия ви роман, история, бяха приети доста остро и критично в Полша. Получавали сте дори лични заплахи. Как се обяснявате тази реакция и ако имахте възможност, има ли нещо, което днес бихте променили? Не бих променил нищо. В полското общество има един сериозен проблем, който е свързан с начина, по който поляците възприемат сами себе си. В
самата Полша съществува една идея, че Полша е Христос на нациите. Polónia como o Cristo das nações. Поляците се възприемат като Христос на нациите. Има такова месианско движение. Eles chamam-se assim. И особено сред по-възрастното поколение. Na Polónia defendia Аз съм наблюдавал това по време на моя престой в Полша. Има много ожесточен дебат e, sobretudo, nas сред самите поляци за отговорността, която те носят по време на Холокоста. diálogo muito Моите книги говорят за поляците по време на Холокоста, за поляците, които умират, които рискуват живота си да се спасят евреите. milhões de cristãos polacos. По време на Втората световна война Полша е единствената страна в Европа, където да помогнеш на еврей е било наказуемо, Onde ajudaram и то с смъртна присъда. Но има много поляци, които са помагали на евреите и са спасили евреи. e que morreram por causa disso. Но не трябва да забравяме и другата страна на монетата. E dizer que houve milhares Има и много поляци, които са участвали в процеса на преследване и изтребление на евреите. Жоал, мислите ли за историята, когато не пишете за нея? Да. Едно от нещата, които разбрах, когато приключих с писането на първия роман, е, че никога няма да спра да пиша. eu nunca iria parar de Мисля, че човек, който веднъж е опитал да пише и е стигнал до края, consegue levar até ao fim. и както вече ви казах, в моя случай това се случи много късно в живота ми, този човек разбира, че ще прави това до последния си дъх. Irá fazer isso até ao último. Защото ние, когато пишем, живеем паралелно два живота. Nós estamos a viver duas vidas em simultâneo. Това е нещо конкретно, осезаемо. E isto é algo Аз чувствам в моя нормален живот, преживявам нещо, но чувствам, че живея и втори живот, който е в романа. e eu sinto-me nos Аз се вживявам в персонажите, чувствам, че живея на тези места и това ми се случва, докато шофирам, докато отивам на работа. И човек, който преживява тези два живота, после трудно може да свикне отново да живее само един живот. Какъв живот ще преживеят читателите на Лудите от улица Мазур, роман, в който действието се развива в една книжарница, книжарница Тиво? Няма как да не спомена това, намирайки се в книжарница. Любопитно е, че романът Лудите от улица Мазур е единствената книга, за която моите читатели са ми казвали, че са изоставили на средата. Това е много тежка книга. Описвам неописуемо страдание и аз не крия нищо. Това прави в даден момент книгата непоносима. Но аз нямам друг начин да разкажа тази история.
От друга страна, докато аз пиша, това е идеята за мен самия, която имам като писател. И се идентифицирам с този персонаж. В този смисъл това е доста интимна книга. Тя говори за любов. Тоест, това е книга, която отива в двете крайности. Най-красивото и най-ужасното от човечеството. И това изумление, което ни причинява прескачането от единия до другия край. Каква е връзката ви с главния герой? Каква е дълбочината на тази интрига, която говорите? Главният герой в Лудите от улица Мазур е един сляп книжар. Той живее в Париж, работи там, собственик е на малка книжарница. От литературна гледна точка, от самото начало на моята работа, най-трудно беше да пиша от гледната точка на един слепец. Да дам глас на един слепец. В този роман и се появява едно момче, което е сляпо и се влюбва в момиче, което е нямо. За това говорим за любовни отношения, за страст, която аз трябва да опиша и тя да бъде описана максимално достоверно. Любов между двама души, които нямат думи и нямат очи. От творческа гледна точка, това за мен беше голямо предизвикателство. Да, беше много трудно, но ме изкушаваше изключително много да опиша това нещо. И това е причината да разкажа това. Това е магията на писането. Как един човек, който има и думи, и очи, създава герой, който няма думи и очи със света? Това са дълбочини, до които не се стига лесно. Какви бяха средствата, на които заложихте, за да изградите достоверно? Да опишем тези неща, които изглеждат невъзможни за описване. Като, например, да опишеш цветовете през очите на един слепец. Тези персонажи и тези герои трябва да осмислим какво чувстват те, да се поставим на тяхно място в този случай, да разберем какво чувства и преживява един слепец. Едно от нещата, които научих, по време на писането е следното. Аз имах представа, че един слепец вижда всичко като мрак, като тъмнина. Но всъщност слепите не виждат мрак. Говоря за пълна слепота. Има различни видове слепота, аз говоря за пълна слепота. За нас е много трудно да си представим какво означава слепотата. Какво означава да не виждаш нищо? Защото ние си мислим, че да не виждаш нищо означава мрак и тъмнина. Това бяха елементи, които се опитвах да използвам при изграждането на моя персонаж. Беше трудно, но аз го направих още по-трудно.
когато реших да опиша цветовете през очите на слепеца. pela voz do cego. Беше трудно, но аз го направих още по-трудно. Тук си имаме любителни проблеми. Мисля, че сега е време да минем и към вашият трети роман, който е на българския пазар съвсем скоро. Интересно е да кажем за главната героиня, Анина. И за нейната червена рокля. Тук сме три с червени рокли. Така ще сме свързани с книгата. Но книгата, за разлика от първите две, вече ни отвежда в Италия. Италия на Мусолини. Aqui falamos da Itália. Itália da Mussolini, é o mesmo sítio que nós... Какъв е ключът, който търсихте чрез тази история? Porque estava buscando... Към голямата тема за Холокост. Há várias razões que eu Защо избрах Тоскана в Италия? Има няколко причини. Първо, бях пътувал до Тоскана, преди да започна да пиша романа. Бях пътувал до едно малко градче, което се казва Питилиано. Това е мястото, на което се развива действието в романа. Само по себе си това градче е като роман. Не беше нужно да се пише нищо друго. Достатъчно беше да се опише мястото. Това е средновековно градче, което е запазило своя средновековен облик. Но под този град има друг град в скалите, където много евреи са извършвали и религиозни ритуали. Това са катакомби, подземия. И когато аз посетих това място, този град дълго време е бил известен като Малки Йерусалим, именно защото е имало голяма еврейска общност. Тогава аз разбрах, че моят следващ роман ще бъде за Италия, за Питилиано. Ако щете, и защото това ми предоставяше една друга гледна точка. Преследването на евреите в Италия е по-различно от това, което се случва в Полша. Евреите в Италия са добре интегрирани в обществото. Те не са били разпознаваеми. Не можеш да кажеш кой е евреин и кой не е, защото евреите са се обличали като християните, говорили със същия език. Точно обратно на това, което се е случило в Полша, където евреите дори говорят идиш, друг език. След като писах за Полша, беше време да пиша и за нещо различно. Това беше друга, трета гледна точка. Първият роман е за Аушвиц и за Холокоста, където насилниците са немци-насисти. Във втория роман действието отново се развива в Полша, но този път извършителите насилници са християни и поляци. В третия роман разказвам за друго място, за събития, които се случват по същото време, когато Мусолини е на власт. Само че в този период италианските християни са помагали на евреите. Казвате, че една от вашите цели, от вашите идеи е да разказвате неразказаните истории. Коя е неразказаната история, която ви е повлияла и провокирала най-силно? Има ли такава, която е отворила вратата към написването на Време за преструвки?
Не мога да кажа дали има конкретно събитие или история, които са довели до написването на романа "Време за преструвки". За пръв път започнах да пиша роман заради мястото. Никога не е било толкова отчетливо и ясно при мен това усещане. В този смисъл, този роман е малко по-различен от първите два романа. Всички 3 романа, които съм написал, се захранват от истории, които съм чувал от оцелелите от Холокоста. Настоявам това да бъде известно и затова винаги го казвам. Много от историите са достоверни. В "Лудите" от улица Мазур има 2 жени еврейки, които са преследвани от християни-поляци. Те бягат към гората. Когато почти ги хващат, те се намират близо до едно езеро в гората и всяка една от тях държи едно бебе. Когато те чуват, че убийците се доближават и знаят, че не могат да избягат, влизат във водата. Нивото на водата бързо се покачва и в даден момент водата стига до техните вратове. Те знаят, че ще умрат. Така или иначе ще бъдат убити от тези, които ги преследват, ако ги хванат. Те обаче предпочитат децата им да умрат в езерото, удавени, отколкото да ги оставят на убийците. Тогава какво правят те? Те разменят децата си. Всяка една държи детето на другата и вървят, докато потънат под водата и така умират. Но нито една от тях не убива собственото си дете. Тази история е реална. Тя се е случила. Тя е неразказана. И аз случайно открих тази история за тези 2 млади еврейки, които са умрели по този начин заедно с децата си. Има такива истории, които ни изкушават да ги разкажем и няма как да пропуснем. Други истории вътре в нас. Разказвайки тази история, връщате ме към началото на разговора, когато стана дума за баланса между художествената стойност и документалната част в един роман. Абсолютният баланс е непостижим. Знаем, че много от добрите романи не са до край достоверни. Какво за вас обаче е по-важно? Художествената стойност или достоверността? Позовавайки се на тези истински истории. Най-важното за мен не е да разкажа какво се е случило, а какво е било възможно да се случи. Много често в художествената литература се описват неща, които не са се случили, които са фантазия. В Португалия една от най-четените книги от младите хора за Холокоста, книга, която дори е част от задължителния списък в училище за учениците,
е момчето с карираната пижама. В тази история É o rapaz de pijama às riscas. се разказва за неща, които няма как да са се случили. Тази книга беше премахната от библиотеката в Аушвиц, защото тази книга съдържа много неистини. Това не е просто художествена литература, а фантазия и въображение. Vive de inverdades. И би трябвало да можем да различим едното от другото. E se nós soubermos distinguir a diferença А ако различаваме двете, тогава можем да пишем върху Холокоста и Аушвиц. sobre o Holocausto, mas só assim. Разкажете ми малко повече за Анина, която зрителите виждат тук на корицата, жената с червената рокля. Какво символизира тази червена рокля? Qual é o símbolo deste vestido vermelho? Героинята Анина волно тича и се разхожда из Питилиано. Тя е родена от един образ, който изникна в съзнанието ми, докато пишех. Анина съществуваше и в даден момент се появи една снимка на Питилиано. Както ви казах, това е типичен средновековен град, който е сиво-кафяв. Тази снимка е черно-бяла и днес може да се види. И тогава върху тази снимка аз си представих една червена капка кръв, която волно се движи между малките улички на това черно-бяло изображение. Тази червена капка за мен беше Анина с нейната червена рокля. Символ на страстта и символ на крайното страдание. Анина не е една героиня, това са две героини. Първата Анина е една Анина, която преживява много голяма травма и тогава се появява втората Анина и червената рокля е свързана именно с това. В романа читателите ще прочитат следното изречение. Há uma frase. Оказа се, че една фантазия ме върна към реалността. Voltou à realidade. Кога за последно ви се случи това? Qual é a última vez que aconteceu a você? Ou mesmo? Много често ми се случва това. В работата ми като писател аз превръщам фантазиите в реалност в процеса на писане. Свободно циркулиращите идеи, които безпрепятствено се движат, аз ги конкретизирам в герой или в събития, за които разказвам. Така че това много често ми се случва. Има нещо, което е общо за всички нас. Да обърнем внимание на заглавието. Време за преструвки. Tempo a fingir. Мислите ли, че живеем в такова време днес? Temos um tempo a fingir? O tempo a fingir no contexto Във всички мои романи и в този също аз се занимавам с човешката природа. é algo que é, acho, mais uma vez comum a todos nós. Не толкова за Холокост, не толкова с преследването на евреите,
или на персонажите. Porque, mais uma vez, em qualquer um dos meus romances, Аз наблюдавам, че всички ние в даден период от нашия живот да сме склонни на преструвки. muito mais do que a perseguição aos judeus ou Проектираме нашите идеи и виждания по по-свободен начин. Фантазираме си, представяме си съдби, които може би са невъзможни и недостижими за нас. no sentido de projetarmos as nossas Но ние въпреки това искаме да се представим в тази нереална ситуация. imaginar para nós destinos muitas vezes Въпреки че тя е недостъпна. Какво точно се случва с Анина? imaginar nessa irrealidade. Анина прибягва към преструвките и към измислиците. И това е нейният начин да оцелее. Como arma de sobrevivência. Тя преживява нещо ужасно, изпитва голямо страдание и пътя, който тя избира, няма да разказвам, разбира се, от сюжета, защото няма да прочетете книгата, но пътя, който тя избира, Senão estou a estragar o efeito do romance. е една алтернативна реалност, в която тя проектира сама себе си. Дали си вярва или не, не знам, защото аз не съм Анина. Читателят, и това е голямата магия на литературата, може да даде своя отговор на този въпрос. Както казва Умберто Еко, един роман е машина за интерпретации. И всеки читател трябва да извърви собствения си път и да изтълкува романа по свой начин. Това е изключителното в литературата. В последните 7 години много пъти съм говорил с читателите за моите книги. И съм чувал различни интерпретации и трактовки на моята лична трактовка. И ви уверявам, че съм чувал тълкования от читатели, които ми се сториха по-достоверни от моята собствена интерпретация на романите ми. Често се случва това, но споменавайки въпроси и отговори. Аз сега искам да се обърна към всички хора, които присъстват тук. Тази вечер, ако имате въпроси или просто впечатления, които искате да споделите заедно с нас, заедно с Жоел, да, дайте ни знак. Моля ви, не се притеснявайте, загърбете предразсъдъците и наистина включвайте се в този разговор, защото диалог е най-важното и всъщност това е основната цел, заради която сме се събрали тук. Аз сега ще ви предоставя моя микрофон, за да може да зададете въпроса си. Аз искам да благодаря на издателство Лемур за тази възможност, за възможността да четем господин Коелю български. И моят въпрос е в контекста на това, което изследвате и описвате и ние преживяваме чрез вашите книги, какво е бъдещето на Европа? Както казах и преди малко, литературата и историята ме превърнаха в скептик и в песимист. Até agora nós temos assistido a sempre alguma redenção.
преди е имало някакво преосмисляне. Един конфликт приключва и след него остава идеята, че даден период е свършил, че нещо е преминало. Но виждаме, че в Европа и не само, конфликтите и се повтарят. Насилието се появява отново. Моята надежда за Европа и за целия свят е да не се случва това, което наблюдаваме напоследък в обществото и което е много плашещо. Ако това е последният голям конфликт в Европа, то това означава, че това ще бъде последния конфликт за човечеството, защото това ще постави край на човешкия род. Може ли да задам един въпрос, ако се върнем отново във времената на Втората световна война? Знаете ли за един от приносите на България към световната цивилизация? Българите са спасили своите еврейски съграждани. Бихте ли написали книга за България? Да, това е едно от първите неща, които научих за България, че българите са спасили хиляди евреи, спасили са българските евреи. Да, представям си, че е възможно да напиша роман, в който действието се развива в България. Аз съм отворен към тази възможност и се надявам това да бъде повод да се върна отново в България. Четвъртия роман, който пиша в момента, е първият роман, който не се занимава с преследването на евреите. Това е много различен роман. И темите са много различни. Нямат нищо общо с темите в първите 3 романа. Да, възможно е да се върна към темата за евреите и с голямо удоволствие бих помислила да напиша роман за България. Но първо ще трябва да научите български. Искам да ви благодаря за двата романа. Аз нямам въпрос. Само едно впечатление. Това, което най-много ми хареса в първите 2 романа, третия предстои да го прочета, още тази вечер го започвам, е как, например, естественото инстинктивно същество Шионка се превърна в изисканата парижанка Вивиен. Ето този похват не съм го срещала никъде в други романи. Това беше много интересно за мен. Извинявам се, искам само да кажа, че това е Катя, която е майка на Димитър, преводача на първите 2 романа. Искам да ви поздравя за вашия син. Беше голямо удоволствие да работя с Димитър. Много прецизен и взискателен преводач. Той не ме оставяше на мира, докато не разбере всяко едно нещо от романа. Мисля, че това е много положително качество
за един преводач е много приятно за писателя да се разбира със своя преводач. Сега за трансформацията на Шионка. Аз ви разказах, че Анина всъщност е два персонажа. Моите персонажи са склонни да се трансформират. Те обичат да се трансформират и много често се превръщат в друг персонаж. Това показва нашата многоликост. В случая за Шионка, Шионка е дъщеря на една знахарка, която живее в гората. Тя много радикално се променя, превръща се в една лъскава парижанка. Няма да разказвам повече, за да не ви издам прекалено много от сюжета. Но това е свързано с моя принцип да трансформирам героите във всеки един момент и това да е възможно да се случи. Правил съм това с много от моите герои. Благодаря за отговора. Чухме така тук описание на една идеална връзка между автор и преводач. Историята познава други доста по-драматични примери. Може би това също е една добра идея за един роман за конфликтите между автори и преводачи, тъй като се уточнихме, че тук имаме търсач на проблеми. Повядайте, надявам се, че ме чувате. Аз искам пак да се върна при евреите и да попитам каква е вашата интерпретация за това, че те често исторически се случват в това положение да станат таргет за преследване от околните територии, които се намират. Лично моята представа е там, че те до толкова добре са се опознали себе си и са се запазили историята, че в един момент, ако ние се разровим в нашата, ще установим, че и ние сме може би евреите, и затова някакси това на нас е така много удобно. Да, въпросът ми беше защо те се превръщат в цялата преследване. Когато разсъждаваме върху историята на евреите, знаем, че това е народ, който е прогонен от своята земя и е разпръснат по целия свят. Но те използват юдаизма като пътнически куфар, за да съхранят своята идентичност. Затова много често те се обличат по различен начин, говорят идиш. В Централна Европа, например, ладино в други части на Европа, защото те имат такава мания да запазят своята идентичност и през вековете това е довело до някаква неспособност на другите народи, които се съжителстват с евреите, да ги приемат и да приемат известната несклонност на евреите да се интегрират. По тази причина един народ без родина и народ, който е вкопчен в своите традиции, в своята история, в своя език, в своите ритуали,
е възприеман като чужд елемент. И особено в най-трудните моменти на историята, те са били жертвен агнец. И един от най-ярките примери е случилото се в Полша в началото на 20 век. Това е свързано с устойчивостта на евреите и с настоятелното защитаване на тяхната собствена идентичност и с отхвърлянето на езика, обичаите и навиците на обществата, в които те са попаднали и живеят там, но не се интегрират. Да. Първо искам да ви благодаря, че сте в България и на мен ми предстои първа среща всъщност с вашите книги. Въпросът ми е свързан с човешката природа, тъй като вие казахте, че се занимавате с екстремни неща, екстремно страдание и екстремно благородство. Има приятелка, която е еврейка, в Австрия живее и скоро имах разговор с нея, който, честно казвам, много ме натъжи и втрещи, защото баща ѝ също е преживял Втората световна война. Жив е все още, слава Богу, но тя е учител. Има лично преживяване, защото последните години има изключително много агресия от страна на учениците. Тя е в начално училище. И учениците са чужденци. Стигна се до там, че тя се изказва против тях, т.е. просто съвсем, от гледна точка на това, че тя е еврейка, съвсем неразбираемо поведение и, как да кажа, отношение към хората, които са различни. Въпросът ми е, когато сте се срещали с хора с документи, имали ли сте просто такъв случай? Виждали ли сте? Говорили ли сте с такива хора, които са евреи, но в същото време са се обърнали по този начин? Може би в психологията има някакво понятие за такова поведение, не знам. Любопитно е това. Участвал съм в различни дискусии, където се обсъжда европейския въпрос. Еврейския въпрос. Не съм казвал, че съм писател. Става въпрос за форуми в интернет. И в тези форуми усещал съм по някакъв начин, че не съм добре приет и че ме отхвърлят. Нямам съмнение, че много евреи все още пренасят своята вековна травма и стават до известна степен неумолими и неотстъпчиви. Те отхвърлят другия и на мен ми се е случвало. Така че съгласен съм с това, което казахте. Последен въпрос, за който имаме време. Защо решихте да пишете? Аз открих история, която все още не беше разказана. Затова във всички тези години, в които изследвах Аушвиц, си мислех, че ако някога напиша книга, това ще бъде за Холокост.
Това ме поддържаше мой интерес и ме мотивираше много дълго време. Аз се специализирах в тази тема, интересуваше ме. Но също така знаех, че ще напиша книга за нещо, което не е обсъждано до сега в художествената литература. Бяха ми нужни 20 години, за да стигна до това нещо, за което не е писано. Когато открих този град Освенцим и разбрах, че неговата история не е описана в литературата, че тя е забравена, говоря за историята на този град преди концентрационните лагери. Това ме мотивира да започна да пиша. Между другото, не знаех, че ще стигна до написването на цял роман. Когато приключих първата страница, празнувах. Както казах и преди малко, винаги има елемент на изненада. И когато се срещам с такива прекрасни хора като вас, това допринася към цялата изненада. С Жоал всяка страница ви празнувахте. След това празнувах, когато написах 100-ната страница и когато написах целия роман. Важно уточнение беше това. Буквално финални минутки. За това искам да се обърна към Рада Ганкова. Рада тази вечер е тук не само за да ни помага за пълноценната комуникация. Рада също е преводач на последния роман на Жоао Пинто Коелho „Време за преструвки“. Рада, кажи ни накратко какво беше най-вълнуващото и най-сложното за теб в превода на тази книга. Интересантен на следващия libro. На български да говоря. Значи, всичко за него няма да разбере, да. Ана ми постави много трудна задача да разкажа набързо. Няма как да се разкаже набързо. Ще се опитам с скоростта на светлината да изговоря това, което искам да кажа. Прекъсни ме, ако смятнеш, че е твърде дълго. Сега той през цялото време Жоал ви обяснява, че архитектурата всъщност не влияе на писането, но не е точно така. Както разбрахте, Питиляно е един прекрасен град, в който има едни етруски катакомби. Той ги описва изключително детайлно като архитект. За човек, който не разбира нищо от архитектура, като мен, това беше много голямо предизвикателство. Не много безсънни нощи да разбера какво описвате този човек, какви са тези кавони. Това са катакомбите в Питиляно. Това беше един от трудните моменти в превода. Но това беше най-малко трудно момент в превода. Много по-трудно беше витиеватия стил на Жоал. Някои изрази, които са леко архаични, трудни. Мисля, че ако Димитър беше тук, ще да ме подкрепи абсолютно. Изрази, които са... Майка му. Да, да предадете на Димитър. Изрази, които са доста трудни, в смисъл такъв, че са или леко архаични, или са изрази, които съществуват в португалски език, но той леко ги е трансформирал, ги е направил в собствени неологизми. Все още това не е най-голямата трудност. Другата голяма трудност беше всички сънища и блянове, които той описва за Анина. Анина преживява много неща, но тя много бленува, сънува и си въобразява. И всички тези описания бяха много, много трудни за превод. Момент, имаше още нещо, което исках да кажа. Да, сега ще ви кажа най-важното. Да. Ана ми каза винаги, когато цитирам нещо, да казвам на коя страница. И сега, признавам си, не погледнах на коя страница в българското издание, в португалското издание започва на 102 страница.
Започва първите 100 страници и върви така съвсем плавно историята. На 102 страница в португалското издание, предполагам, че в българското е може би на 93-та страница, после ще погледна. Изведнъж се случва нещо с Анина, което ти не очакваш. Не очакваш. Просто Жоал ми нанася такъв тежък удар, че аз чисто човешки и по-женски много съпреживях тази история. И това беше най-трудното. Съпреживяването и симпатията, която изпитвам към Анина. Това беше най-трудният момент за в превода. Проблема не беше езиков, проблема беше емоционален и човешки и женски. Как съпреживяваш историята на Анина? Отговорих ли на въпроса? А кои черти от характера на Анина откриваш в себе си? Освен червената рока. Това е външността. Аз мисля, че това, как да кажа, тази способност да трансформираш съдбата си, тежката си съдба в нещо, което е красиво. Мисля, че това е моята връзка с Анина. Мисля, че това е голямата цел на нашия разговор днес, да трансформираме нещата в нещо по-красиво. Аз много благодаря на всички, които дойдоха тук тази вечер. Рада, надявам се, че не си празнувала всяка страница от времето. Не, всяка дума. Всяка дума? Значи по-тежко положение. В финалните секунди, Жоал, моля много накратко да ми разкажеш само за какво е най-новата книга, която пишеш, защото няколко пъти тази вечер я спомена. Каза, че тя е на различна тема, че се отличава много от досегашните ви 3 романа. Sim, o último livro. Последната книга много трудно започнах с нейното писане, защото аз самият съм персонаж в романа. В този смисъл книгата е много интимна и това е голямата трудност. Аз чувствам по някакъв начин, че се разкривам и излагам себе си на показ. Говоря за даден период от живота си, когато живеех в Щатите. Разбира се, главният герой е с друго име и дори не е португалец. Но това е за разсейване на читателя и за отвличане на вниманието. Много ви благодаря. Още веднъж благодаря и на вас. Празнувайте всяка дума, празнувайте всяка страница, като я преживявате. Надявам се, че книгите на Жоал Пинто Коелho ще ви бъдат интересни и че разговорът, който проведохме днес, беше ценен за вас. Хубава вечер!